Икономистът Ивайло Кирилов е тук. Това е един от основателите от българска страна на Европейската инициатива за безусловен базов доход. И сега ви казвам, няма да смятате, че става дума за утопия. Че си говорим е така празни приказки. Някакви умозрителни съждения на фона на това, което се случва в държавата, по-точно на фона на абсолютното, тотално срутване на идеята за държавност. При положение, че безусловен базов доход може да бъде кауза на една все пак просперираща, разумна държава. Нали така, господин Кирилов? Точно така, госпожа Колезич. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Всъщност базовият доход не е утопия, а то е едно ново начало за всички общества по света. Знаете ли какво ми казаха след като в по-миналото предаване тук участваха Соня Момчилова, колегата журналист и господин Неделчев. И господин Георги Неделчев, да. Икономист, инженер. Получих големи рогатни. Казаха ми, защо си разваляте хубавото предаване с такива глупости. Не познавате ли аритметиката? Как може на 7 милиона българско население да се осигури по 1000 лева месечно безусловен доход, който те да си го получават, за да мързелуват? Това е левичарство, вие сте някаква протокомунистка и такива работи. Мога ли чух да отговоря с едно изречение, което така мисля, че го чуете за първи път? Това, всичките тези хора, които си написали това, както и голяма част от най-различни икономисти и всякакви други индивиди. Написали сте Европейската платформа. Не, аз говоря за това, което е срещу базовия доход. Да, срещу базовия това доход, да. Това са морално устаряли хора с визия и парадигми от 19 век. Да, ама те са много настойчиви. Освен това, винаги се вписват в някакъв контекст на идеологически битки. Както ГЕРБ стоят и лъжат, че ни пазват от комунистите, за да могат да си правят корупцията на спокойствие. То е горе-долу същото. Сега, една държава, която се разпада, господин Кирилов, пред очите ни, това, което се случва в момента, тези скандали, това порнографско срутване в нищото, може ли да бъде сериозен контекст да се говори, че нашата нация, че нашия народ може да получи безусловен базов доход и да стане част от един голям европейски експеримент? Може. И ще го обясня с няколко неща. Първо, хората нямат никакво познание по тази тема и знание. От Азия, през Европа и Африка, до Латинска Америка и Северна Америка са проведени пилотни проекти в последните 40 години. Върху това се работи от екип от учени и икономисти от целия свят. В основата седи една организация, която се казва BIEN. Това е Basic Income Earth Network. С световни... Basic Income, преведете го. Значи това е базов доход. Мрежа, световна, световна мрежа за базов доход. Аз малко, понеже си карам с английските термини, ми е по-лесно. Да, разбирам те. През тези ще години, създадена 86-та на миналия век, 1986-та организацията, те работят, тези хора, с пилотни проекти навсякъде по света. На много места по света вече са проведени такива пилотни проекти. На база, на базовия доход, през тази година се дадаха пак във всички държави от Азия, през Европа, Африка и Латинска Америка и Северна Америка доходи. Днес списание Forbes изкарва проучване, 82% от американците смятат, че е необходимо да им се дава този доход ежемесечно в стоеността на $1200. И тъй никой като... не ги обвинява, че и са никой някакви не ги ленивия, мързеливи. И тъй като Тръмп взе идеята на Андрю Янг, сега демократите те наддават като на залози 2000 трябва да бъде долар. Но това вече опитват става вече политическата игра, да го догонат, защото той ги изпревари. Сега, много е лесно да се направи всичко и аз така ги слушам всякакви икономисти. Първо, ние не започваме от начало. Стъпва се върху бюджета на държавата и икономическото състояние на държавата. И се проструктурира бюджета по пера. Дори не е необходимо тези цифри, които се казват и се говорят, защото в бюджета така ли не са заложени приходи и са заложени разходи. И най-важното нещо, облага се
покупката. Облага се потреблението с данък, а не приходът. Прихода въобще няма да ни интересува. Дори обществения доход... Добре, дайте ми пример. Ето, аз съм тази, която отива в един магазин и си купува продукти Хикс. Облага се покупката. Покупката се облага. Така. С какво се облага? С данък ДДС. Така. А прихода? А прихода не ни интересува. Бюджета може да бъде освободен от данък общ доход и от данък дивиденд даже. Остава 10% само печалба. Тези данъци, които се приспадат от общия доход и от дивиденда, се прехвърлят към ДДС-то. Нищо не се пипа. Но те не четат тези хора, те говорят без да четат, говорят без да знаят. И като фърлят нещо така в пространство, което не могат да приемат, очакват всички да го приемат. Ами те ни казват така, колеги, вземи едно сметало и сметни 7 милиона по 1000 лева на месец, 7 милиарда. По 12 месеца 84 милиарда. Е как по 12 месеца? Дава се веднъж за начало. Системата става затворена, парите не излизат. И как не излизат? Как се случва това? Много лесно. На всеки се дава по една карта, тя може да бъде вързана дори с личната карта. И ти пазаруваш личната си карта и си задължен да похарчиш за стоки, които са от първа необходимост. Защото или това за се дава... сметки. Или за сметки, или за дрехи, или за ток, или за вода, на кой за каквото иска. Но то е вътре в системата. Те не излизат парите от системата. И се слага обратно начисляване на данък ДДС. И свършва корупцията в държавата. Какво означава обратно начисляване на данък ДДС? Означава това, че ДДС-то се плаща не от покупувача, а от продавача. Защото сега всичките далавери с ДДС, които се случват, аз ти пускам фактура на тебе, той на него, той на него, и викат, нема ги къде са. Ма няма, пускам ти фактура, аз плащам ДДС-то. А продавача защо да е доволен от това, че плаща ДДС-то той? Защото не може. Това не, няма значение кой ще го плаща. Въпросът е, че се прекъсва веригата на точене на ДДС в държавата. Затова ли казвате, че корупцията няма хранителна среда? Няма хранителна среда в тази. Значи, от една страна, основният базов доход не стимулира мързела, не, а стимулира хората да надмогнат унизителната бедност. Значи, на първо место възстановява психофизическото състояние на хората и менталното състояние. Ние живеем в луд свят. Това всичко, което наблюдаваме, това всичко, което ни обгърна около нас, това е лудост. Това са хора, които не знаят къде с какъв свят живеят. Болни хора. И те са болни от този стрес, който живеят. Но бедността се превръща в менталитет. Това го говорихме още миналия път. Бедността води най-големия порок на обществото, невежеството. Всичките тези хора, които са срещу базовия доход, са хора невежи. Защото базовия доход, за да го обяснят и на най-обикновените хора, е като капковото напояване. Ефективно ли е капковото напояване? Ефективно е. Значи базовия доход отива до всеки един от индивидите. И ако ти си голям бизнесмен, вземи си парите от хората. А ние в момента живеем свят с така наречените въртолетни пари, които се даваха до сега само на банкови институции, на големи корпорации. И тук отгоре, като се спускат, канала и оттича. И тук отдолу е суша. А другия вариант е капковото нея стига отдолу, напояваш и нагоре расте дървото и дава плодове, който може ги обере. Добре, защо се говори, че току-що приключили експеримент в Финландия, 2-годишен, за въвеждане на безусловен базов доход, е приключил неуспешно? Защото тук се говори така. Дадах едно интервю при вашия колега Коритаров и той не е запознат със случая. Той го каза и всички го поеха като папагали и го разнасят. А след това, че има преведена вече дори на български информация, изнесена, че това не е верно, никой не отговаря. Какъв знаете как е финландския опит, резултата? Финландския резултат, на първо место в финландския резултат се дава възможността за физическо здраве на хората, най-вече психологическото и менталното. На второто успокояване, на трето започване да се развиват и се търсят работа и понеже са вкарали и емигранти, всичките са успяли да се впишат в системата, емигрантите. Аз прочетох, че все пак сега... не се е постигнала по-висока заетост, но се е постигнало повече щастие. Така щастието да го има. Изводът е следния. За да се въведе базов доход, е необходимо да се променят законите. Няма друг начин. За да се веде базов доход в която и да е държава, трябва да се променят законите. Защото ти не можеш да го ведеш. Това е смяна на обществения строй.
Смяна на обществения строй. Да, докато гледах сега днеска предаването, повторете ми го. И това не е социализъм, комунизъм. Не. Сега ще ви кажа нещо, което е моя теза. До 89-та ние го живеехме в социализъм. Само, че социализма за мен е държавен капитализъм, в основата на който седат феодалните общества. А капитализма, това е робовделския строй, който е минал на ново ниво. И всъщност те достигнаха и двата строя до нещо много интересно. Аз съм го кръстил корпорационни общества. Идва от корпорации. И знаете ли защо? Защото света, в който живеем, е изграден на базата на две основни неща. Едното е корупция, а другото е силов натиск. И корупция като ги са, и силов натиск. И силов натиск. Това са перфектно се модели, списва България в този модел. Модели, не, това е целият свят. Не си мислете, България е постфактум. Ние сме изостанали от тези общества. Не е вярно, споря с вас. Няма да спорите, ние сме след това. Защото да приемането ни в западния свят, целият български народ беше излъган. Включително и политиците. Защо? Защото са невежи. Ма как излъган? За какво защото беше излъган? Се развали индустрията ни, загубихме пазарите си, развалихме си армията, развалихме си разузнаванията. Без е тези защото неща... западния свят да, ни го без развали. Тези неща няма абсолютно държава. Абсолютно не съм съгласна с вас. Защо западния свят да е виновен, при положение, че тъкмо западния свят, Европа, започва да експериментира и да въвежда безусловния базов защо. Доход, за да променя системата. Откъде на къде това Европа ще ни е попречила? Това са на Европейския съюз. Аз мисля, че пък нашата непрекъсната връзка с бивши, като сателит с бившата митрополия, комунистическа, не. Русия, развали нашата държава. Ние тайно следваме тоталитарния модел, не, наложен не, там. Значи, не правим едно разграничаване. Има голяма разлика между политико-икономическия елит в Западна Европа и гражданските общества. Това, в което аз участвам, е гражданска инициатива. Това са около 3000 души от целия Европейски съюз. Граждани. Гражданите обаче получават подкрепа от Европейския не, борят съюз. Не, борят се. Но по същия начин са игнорирани. Добре, кажете ми, как е възможно въобще да се надяваме, че устроена по този корпорационен силов начин България, при това с елементи на, на така, на съветски модел, защото прокуратурата ни е скроена по сталински модел, това се казва навсякъде. Това е ясно. Силовия натиск върху хората. Кой ще накара тази система да мисли сериозно как да се самоубие чрез въвеждане на базов доход, който ще унищожи корупцията? Това е абсурд. Вие обичате ли планината? Обожавам планината. Разхождате ли се? Да. А виждали сте как между два камъка е пораснало цвете? Аз съм виждала дори на паметника на съветската армия как в процепите между гранитните плочи растат дървета. Ако не сте обръщали внимание. Ми аз не ходя отдавна в центъра на София. Нищо да е, все едно. Но всеки от нас със своите маршрути. Човек не бива да спира да върви. Това може да се превърне в кауза на едно абсолютно изтощено като нашето общество от възмущение, от неспособност да извърви пътя към справедливостта, към върховенството на закона, което да му осигури освобода от корупцията, която го съсипва. Може, ако хората желаят. И ние затова сме тук. И аз ви благодаря, че ми давате в момента ефирно време да говоря, защото на много медии не искат и да чуят. Но ти не можеш да направиш нищо на сила. За да се оправи света и за да се оправим ние, е необходимо да дойде един нов строй. Как да се казва този строй? Той ще казва много лесно. Първата думичка е социален. Добре, след това? След това има още една думичка. Коя е тя? Солидарност. Добре. Социално солидарни общности, които да изграждат социално солидарна общност, съответно държава. Защото базовия доход играе ролята на въжения мост. Ако си представите един въжен мост, ако въжетата не са опънати, той пада и се къса. Те трябва да имат точно определено опъване. И това знаете ли какво означава?
Той се давал и на бедните, и на богатите. Но имаш противодействие. Защото когато махнеш данък обществен доход, и знам какво говоря в момента, и когато махнеш данък дивиденд, и оставиш данък печалба, и от тук вземеш процент и ги сложиш върху данък ДДС, и си останат абсолютно всички, които са акцизи по нещата, и се вкара малко едно нещо, което се казва данък лукс, защото като искаш да караш Бентли и си намерил парите, мен не ме интересува къде си ги намерил парите. Въобще няма да те преследвам, освен ако не са от престъпна дейност. Ако Бентлито струва 100 000 лева, плащаш още 100 ДДС и си караш Бентлито. Добре, колко за България? Вие сте правили изчисления. Вие сте били процъфтяваш бизнесмен. Ние сме направили изчисления за цели Европейски добре, съюз. Към настоящия момент за България... Колко лева трябва месечно, които се въртят, по нашите изчисления за всичките държави, най-зле сме ние и Румъния, защото, казах, зависи от економиката, около 420 евро е за България. И ще ви го обясня на пак месец. Много лесно. На месец. Това малко е. Не е малко, защото ще изчезнат и пенсиите. И ви давам следния пример. И глупости ми говорите, извинете. Не, не ви говоря глупости, слушайте. Има хора с по 1000 лева пенсии. Не, не. Е сега, вие сте в ролята на всички, които са срещу базовия доход в момента. Не, просто не питам. Не сте ме чули. Добре. Ако приемем, че базовия доход е 800 лева, всички, които са, 500, са под 800 лева, ги изравняват на 800. На всички, които са над 800, им прибавят пенсията. А им прибавят пенсията. Точно така. Добре, това е прави... Това трябва да се така. Успокои хората, които слушат. Това прави така. Изравняване. Баланс. Баланс. Не го наричайте изравняване, че пак мирише много на комунистически... Не се притеснявайте. Ние не сме равни и не може да бъдем никога утопи. Равни. И базовият доход не е панацея, тя няма да спре богатството и бедността, защото за да бъдеш на определена позиция, си искат определени качества. Добре, кажете ми тогава следното. Защо Кристалина Георгиева вчера, председател на директор на Международния валутен фонд, една толкова строга и консервативна институция... Ще облегна. Облегнете се, за да ви слушам. Защото казах нещо. Морално устаряли хора, живещи в 19 век. Тя каза, харчете. Какво да харчи, баба пари. Ми? Давайте за покриване на разходите по кризата, която ще съсипе економиките. И каза, одобрявам базовия доход в Испания. Въвеждането... Ще ви прекъсна. Това... Налагаше се на база на изследванията да се събера преди няколко седмици какво е положението в България. Социалната пенсия е 70 евро. Говоря ги в евро, защото ми трябваха в евро. Минималната беше 150 евро. Минималната заплата, ако не се лъжа, е 360, когато ги взимах, имаш още нещо. Какво да похарчим, ако не е тайна? Кое по-точно да похарчим? Може да ми кажете? 70 евро пенсия държавите на месец. Държавите да харчат, господин Кирилов. Кое да похарчат държавите? Ми. Значи в момента казва, че на България ще се дадат 15 милиарда. Ми фондове, ето Европа пуска 15 милиарда само на България. При 15 да милиарда на нас ни трябват не повече от 10 милиарда лева. За кое? За базовия доход. И ние имаме един уникален шанс в момента България да поиска пилотен проект, защото аз ще се обзаложа с всички, че няма да е далече времето, когато ще се въведе базов доход. От кого да поиска пилотен проект? Може да се разберат на европейско ниво. България да стане пилотен проект, защото нищо няма да струва. Ние сме 6 милиона души. Аз не знам дали си дават сметка хората, че в щатите... Тоест държавата да поиска от европейските си партньори... България да стане пилотен проект. И да има за това събрани подписи, доколкото разбрах. Да, те ще си съберат, но не е нужни подписи, може да стане пилотен проект. Как си представяте Бойко Борисов, който е в такава ситуация в момента, че нещо като... Питате ме много лош въпрос. Защо да ви питам лош въпрос? Ако вземе базовия доход, ще остане на вас. Така ли? Точно оттегам така. Си въпроса. Що? Защо ще остане на власт една толкова компрометирана в момента фигура, която е сигнал за дълбока политическа базовия криза? Базовия доход ще промени държавата ни. И който го въведе, ще остане на власт. И всички политически партии по света, които го въведе, ще останат на власт. И Тръмп е най-умният бизнесмен и политик в този свят, защото го гепи от демократите. А само ще ви кажа едно нещо. Те го гепиха от нас. Нарочно използвам думата гепи. Защото е модерно да се не, говори не, защото улично. Ние
когато направихме 2013 година този проект, ЕСИ-то, проекта за Европейския съюз, тогава демократите го взеха и смениха името, защото в Европа е безусловен базов доход, а в Америка, защото те обичат да правят тези номера, универсален базов доход. И знаете ли какво се случи? Когато Хилари Клинтън загуби изборите, каза едно изречение. Аз бърках, защото не взех безусловния базов доход. Добре, само да ви питам. Последно. Значи, България има шанс да поиска да стане пилотен проект, да, финансиран от европейски фондове за въвеждане на безусловен базов доход. Да, защото не струва нищо. 10 милиарда евро струва ще стигнат. Струва много, господин Кирилов. Милиони и милиарди от корупция спират, както казвате вие. Да не забравя. Необходимо да се затворят офшорните зони. И вече Европейски съюз го прави, защото обяви, че когато ще дава COVID-19, няма да отиват на фирми, които са регистрирани в офшорни зони. Нямам думи да ви кажа как трябва да се промени политическия контекст, че да се поиска България да стане експеримент за въвеждане на безусловен базов доход. Много е лесно. Колко много е лесно? Един имейл. Защото Европейския съюз е готов за това нещо. Въпросът е дали тукашният така наречен елит е готов на такова нещо. Да. При положение, че сутринта Васил Бошков показва с банкови извлечения как е теглил в брой 67 милиона в рамките на 3 години. При положение, нали, няма ми се разсърдите, но аз преди 16 години избрах да не живея в тази реалност. Аз живея в друга реалност. Знам това, че сте се отказали от светущ бизнес. От всичко съм се отказал, защото не ми хареса тази реалност. Човек може да живее както си пожелае. Аз се отказах от всичко. Ще ви дам един пример. Колата, която карам в момента, съм купил за толкова пари, колкото ми струваше за страховката за една година на предишната кола. Разбирам. Но последно ми кажете, до кога е срока, за да бъде пуснат този заветен имейл, България да поиска да стане експериментален модел за въвеждане на безусловен базов? Когато пожелаят. Нали има някакви срокове? Не, през септември започваме набирането на подписи. На подписите. На 25 септември тази година започва набирането на подписите, което на ще приключи за цял Европейски съюз. За цял Европейски. Което ще приключи на 24 септември 2021 година. България е необходимо да събере. Минимума, който трябва да събереме, са малко под 12 000, 11 900 подписа. Максимума е колкото можеме, защото някои от държавите може да не съберат. Предишния път България беше на първо место с 37 000 подписа. Добре. Сега ще се направя, че не съм ви чула как един имейл може да удържи цялата срутена политическа класа на власт и да се върти във властта. Това е ужасно. След като говорите, че това е начало на нов строй, на нова структура на обществото, то трябва да е политическа сила, която да има потенциала да го направи. Или който се сети. Аз не желая да се занимавам с политика. Разбрах ви. Сега, след като при господин Коритаров всички разбраха, че финландския модел не работи, дано па при вас разберат обратното. Че финландския модел работи и всички други модели. И не само финландския, и индийския, и кенийския, и на Уганда, и на още къде ли не. Не ми се изброяват вече. Омръзна ми да говоря. Добре, разбрах ви. Който се сети, може да промени живота на българите. И неговия. И неговия собствен. Ето това звучи утопично, иначе всичко друго звучи доста реалистично. Е. Имаше един роман с един герой, капитан Немо. Утопичен ли? Вече не. Значи? Жул Верн просто е погледнал в бъдещето. Това, че виждаш в бъдещето, не очаквай, че другите ще виждат заедно с теб. Добре. Ивайло Кирилов, един от основателите на Европейската инициатива за безусловен базов доход. С интересни рецепти как се остава на власт в тая безумна ситуация.
чрез въвеждане на безусловен базов доход. Дано умни хора да се сетят за това. Към финала отиваме. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Георги Готев от европейския сайт за разследваща журналистика Euroactive за чуждите премиери от записа, които не са прости. И още, кой прекъсва информационната линия между София и Брюксел? Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.